Тук ще избягам чисто от футболната тематика. Ботев Пловдив срещу Хебър, това е следващия матч, към който се насочваме. Преди този двубой обаче ще ви представим, дами и господа, малко по-различен ъгъл около това, което се случва в Ботев. Изобщо любовта, която доста хора изпитват към жълто-черния клуб. Колежката Велислава Миланова се срещна с един от най-актуалните, един от най-известните китаристи в страната. Музикант, човек, който е шеф на бенда на Лили Иванова, човек, който работи с редица известни музиканти, в това число да речем Любо Киров, човек, който композира песни, пише текстове, човек, оказал се и доста запален фен на Ботев Пловдив. Визирам Ангел Дилгеров. Вижте следващия материал. Музикант, композитор, цигулар, китарист, текстописец и директор. Любим двор и твоя. Не сме имали. С нея отношенията са ни стриктно концентрирани в работата ни, в това да правим музика, да правим изкуство и мисля, че добре ни се получава. Китаристът даде и своята прелюбопитна прогноза за предстоящия матч с Хебър на Колежа. Аз мисля, че ще бием, така че мисля, че ще ги спукаме от бой. Също така мисля, че Любослав Пенев е доста самоуверен и самонаден като треньор. Мисля, че заслужава да получи една тройка тук на Колежа. Едва ли ще се хареса на Любослав Пенев завършка на този материал в рамките на шегата, разбира се. Фащам се за едни думи, които чухме от Ангел Дилгеров. Ботев Пловдив демонстрира прогрес, демонстрира градация. В това няма абсолютно никакво съмнение. Към момента тима на Душан Киркес е наистина в страхотна форма. Сред отборите, генерално в дивизията, които демонстрират най-добра игра и наистина всичко това отива като комплименти за работата на треньорското ръководство. Ботев прогресира, освен в първенството и в турнира за Купата на България. Това се случи към фазата на четвърт финалите след изразителен успех с 4 на 2 над Етър. Ботев няма загуба в 8 поредни мача във всички турнири. Лъчезар Балтанов казва, треньорът повярва в нас и резултатите го доказват. Антуан Барлан и Янис Карабельов са под въпрос, тъй като те не взеха участие при гостуването в Търново и предстои да видим дали ще бъдат на лице за последния двубой на Ботев Пловдив за календарната година. Що се отнася до Хебър, там и футболист и треньор, изобщо всички хора в клуба трябва да се справят в една доста неясна обстановка. Хебър елиминира въпреки всичко останало Левски за купата. Любослав Пенев определи генерално всичко, с което се случва в клуба, като една огромна неясна ситуация. Много фирми, много фенове даряват за по-доброто бъдеще на клуба, а Николас Пенев остава под въпрос и не е ясно дали ще вземе участие в гостуването на Колежа и мача срещу Ботев Пловдив.